Често ми задават въпроса дали детето трябва да има специален талант, за да стане програмист. И аз винаги отговарям не. Деца, не е нужно да имате специален талант, за да може да се научите да програмирате. Важно е да имате желание да се научите на нови неща, да бъдете любопитни и да не се притеснявате да се справите с предизвикателства. Всъщност, умението да програмираш се изгражда с практика и упоритост. Знаете ли, че всеки може да се научи да пише програмен код, точно както може да се научите да свирите на музикален инструмент? Няма нужда от вроден талант, а от постоянство и желание да се учиш и да се развиваш. Важно е да подходиш с отворено съзнание и готовност да се учиш от грешките. Именно те често водят до най-големите открития. В Mindhub вярваме, че всеки може да стане програмист. Ние търсим деца, които искат да се учат, да се развиват и са готови да експериментират. В нашите курсове всяко дете получава индивидуална подкрепа и възможност да се развива с темпото, което му е комфортно. Понякога децата подхождат с недоверие, но с времето разбират, че програмирането им дава възможност да се разгърнат. Родители, не се притеснявайте, ако не сте сигурни дали вашето дете е родено за програмист. Просто му дайте възможност да опита.